Здравейте, потребители на Vbox, аз съм Фас и мисля да направя конкурс за интро. Този, който спечели, клиповете ми ще започват с неговото интро, но не знам точно до кога ще бъде срока, защото има много за учение за това. Но ще напиша в допълнителната информация до кога ще бъде. Пишите ми на лично съобщение, ако искате да участвате. И какво друго да кажа? То това е. Да видим тук. Имам 33 клипа на Chicken Invaders. О, да, и трябва да продължавам Chicken Invaders, защото отдавна не съм правил. Да, това е. Ако искате да се регистрирате, ако искате да участвате, пишете ми на лично съобщение. Конкурсът 100% ще го направя. Интрото на този, който спечели, ще бъде на клиповете ми. Ще ги праща на скайпа ми, ще го пише. Награда няма да има. Да. Добре. Това беше от мен. Довиждане.